Отивам до едно магазинче да търся тази скоба, такава скоба за мотори. Видях къде има магазин за мотори, тук във Варна. Мръсна жега е. Права едва натишал. И затова не ми се слагаха кожите. Та ще отивам до същия магазин, от който си купих реленцето миналата седмица, само че този път ще взимам универсална скоба за ауспуси. Така видях, че имат в сайта си. Ей, затова ги мразя телефоните. Говорим си по телефона и защо да погледня. Пуснал съм си фаровете, би трябвало да ме вижда. Никога не съм използвал това пазете моториста, пазете ме, не знам си какво, обаче стига. Ще взема гидрика в малка, ще взема тази скоба, ще я сменя и не знам, ще направя някакво кръгче тук, но долу ме е жива деска и нищо направо нямам желание да карам честно. Ще направя лека разходка, ще видим вече утре дали ще е по-приятно за каране. Във Варна забелязвам още повече украински коли, не като в Бургас. Тук вече се е наистина много украинци, напълно разбираемо, но няма да влизам в тази дискусия. Всеки има глава на раменете си, знае в този конфликт кой да подкрепя и към коя страна така повече клони. Но това, което забелязвам, тук е доста украински коли. Наистина, много са. Вече втора седмица съм тук. Ще карам лекичко. Няма да правя глупости. Първо, че не съм облечен. Второ, видяхте една маска. Колко лесно стават белите. А пък така, както съм в момента и с 20 да се въргалям. Не стига. Не знам, си мисля, че обърках пътя. Трябва да излязам на един голям булевард Васил Левски. Май завих една по-рано. И минах тук през някаква локална лента. Знам, през някаква друга улица. Не е моята улица, това със сигурност. О, сега тук как искам да се пробра. Да, май ще го направим така малко, е така патешката. Отясна е най-тъпо да се прави, да знаете. Така покрай пешеходните по-бавничко, да не стане някой гаф. 97 градуса, топло ти е, нали? Топло ти е, ми вече, кога нека си мръсен, ужас, трябва да измия. Една мен ми е толкова миличак. 99 на перката, на колко ли се включваше? Идея нямам, не помня. На 100 и нещо май. В правилна посока сме, да знаете. Най-вероятно ще се случат нещата точно както си ги мислих. Ето сега на следващия светофар. Мисля, че е надясно. Мисля, че тук беше сега само направо, то се пада от лявата страна. Просто трябва да направя един обратен завой и ще изляза на точното място, на което искам. Не, със сигурност това е грешната улица, значи ще е следващата успоредната на тази, която е възможна. В ляво би трябвало, няма просто логика да е. Да, сега тук ще завия наляво и където мога. Не, нещо пак се обърках, със сигурност. Ао, много съм взе наистина някой път, ще потрисам от себе си. Много съм взе с ориентацията, е определено пак съм на грешен път. Не е това пътя, не знам.
май няма днеска да стане работа с тази скоба, което е страшна простотия. Сега ще спрете тук малко на сянка да видя на GPS-а за какво става въпрос. И то реално даже ако е станало 5:30 да не се занимавам, да обикалям да търся. Като гледам може и да е станало. Пък и те едва ли ще бачкат до 5:30. А 5:50 ще стане на чарот. Ще пуснем сега GPS-а да видим за какво става на въпрос. И тук карти. Сега ще видим за какво става въпрос. Добре, ясно. Надолу и надясно още продължаваме да го търсим. Тук ли не е гърнето? Тук е. Въй гърба ми е вир вода, ама няма чета честно ви казвам. Много е жега. Какво се случи днес, не знам. Аз не мога проявам къде са наврях и как, как са наврях до тук наистина. Уж карах само по някакви главни булеварди. Честно ми казвам, иди я нямам ясно. Варна ли? Направо не знам и аз вече какво си мисля. Честно, това във Варна ли е все още? Къде са на къде? Влязох в кафето в квартал. Как се набих сам? Човек излязох, хора излязох за ряд скоба. Не, някой път не мога със себе си, наистина. Не знам как съм жив на, на тия години, как съм успял да оцелея. Аре, бе, тляй, че ми е много топло. Молец. Само погледнете къде се набиха. Аз не мога със себе си наистина. Просто съм чудо на чудесата. Тук наляво и ще видим къде ще излязва. Не знам вече аз какво да си мисля. Съм вече един съм. Не, не ми казвай, че тук е това улица без изход. Ой, вижте само къде са наврях. Не. Значи... Не по някой път, ами наистина, каквото и да се хвана да правя. Сега трябва да вляза в този път, който видях, то друга страна на бариерата. Значи пиеса ми изглеждаха всичките добре като улички. Но очевидно не са. И сега търся от коя уличка, реално, мога да се включа. Тук също не може. Тук изглежда, че е мозливка, да видим. Не, това е паркинг. Така и това няма да отбивка, и това следващия е там ще отбивка. Това е, че трябва да е отбивка. Ако и това не е отбивка, спирам някъде мотора, фащам си автобус и се прибирам с автобус. Ето, най-накрая. Браво на мене.
отнеми не знам колко време да излязат. Давайте, давайте, че бързам ще изтърва магазина. Мисля, че я подминах обивката. Честно. Не мога със себе си. Просто не мога със себе си. Излязох от Варна, маняци. Аз просто си излязох от Варна. Ай, съм на магистрала в момента. Докато карам на магистралата, мисля, че е подходящият момент да ви обясня защо отново имаше пауза от един месец без клип. Причината е елементарна. Технически проблем, прецака ми се лаптопа, харддиска му по-специално. И докато си избера и закупя нов лаптоп, ми отне един месец, понеже наистина държах новия лаптоп да има параметри, с които да се справя добре с видеообработката за YouTube. Продължавайте да гледате. Не мисля, пак ще опитам, не мисля вярва, че се случат нещата, но да видим. Да. На правилното място сме, това е кръстовището, часа беше и 20, може и да стане работа, ако си работят наистина, което им пише в сайта до и 30. Тогава наистина ще може да ни вържа да вземем сковата. Вова, стискайте палци. Да видим, създаваме малко напрежение, но стане тъжко малко да до края на клипа, да видите дали съм успял в крайна сметка, след като израдох за малко, дърно на 40 км, нали съм си свършил работата. Ах, това е толкова, наистина, ако ме познавате, е толкова в мой стил, толкова несериозно. Някой път, наистина, не знам как съм жив на тия години и успявам да оцелявам все още. Ай, забрях, вирво да съм, гърба ми е мокър, чешко ми е мокър. Ай, Лут, тръгвай! Сме другия червено и има 30 секунди. Защо е, човек? Защо е? Защо е? Пуснете една зелена вълна, да си минаваме като хората. Тук някъде в ляво беше. Мисля, че беше тук някъде в ляво. Може и да се бъркам. Не, точно така, тук трябва да е някъде в ляво. И сега ще видим моментът на истината.
това е магазинчето. Няма катинари, няма нищо. Главно да ни вържи. И ми пак се тръгваме с пукната скоба. Не пукнат, с късана скоба, защото тук скобите са малки. За мое огромно съжаление. Следващият ми вариант е да отида някъде, където правят аскоси. Да ми направят една дупка на тази скоба, ще тя още има това. Не е скоба, това е някаква планка. И крайна сметка българското в мен наделя, всяка свър някъде ще ви покажа какво решение в крайна сметка се взе от моя страна и как ще отида до Бургас. Проблемът е решен с гарнето. Ще се едно готино листенце. Да си спора, да попуша малко цигари. Може и някаква фотосесия, отдаване съм си правил снимки. Ай, так му съм и цивилен. Се получи добре. Да. А цивилен, какво глупости говоря, тако не съм с кожите. Сега да ви покажа гениалното решение. Тел и свински опашки. Това са инструментите на всички беген майстори. Аз като един истински такъв използвам също най-много тях. Сега тук да ви покажем малко море и варна, малко плаж. Аз тук ще седна, бе, много си красив, бро. Тук ще седна да пуша някоя друга цигара. Някоя друга, то вече не звучи правилно, защото съм с електронно. Ще си седна ето тук и ще си покибича. Това бяха моите премеждия с тази скоба. В момента е оправена. Използвам старата планка или каквото е там, но дупка пробих просто. Пасна си перфектно. Надявам се да изкара по-дълго. Ако клипът ви е харесал, знаете процедурата. Палец нагоре, абонирайте се за канала и очаквайте скоро отново включване от мен. Чао и до следващия път!